климатичната политика на Европейския съюз. Къде отиваш, бе, тате? Предстои политическа промяна на позициите на страните членки в Европейския съюз за ядрената енергетика и трябва да се възползваме по най-добрия начин. От Европейската народна партия Румяна Желева по време на първата за годината пресконференция на българските евродепутати. Едно от главните задачи на българските евродепутати е да бъде равноправна при подготовката на бюджета за 2009 година на Европейския съюз. В тази посока и постигането на сериозни компенсации за страната ни за Жеклинче, я кажи тате. Тате. От партията на европейските социалисти. Къде отиваш ти сега? В този момент предвидените обещания за България възлизат на 220 милиона в периода 2007-2009 Къде отиваш? година. Жеклинка. Българските евродепутати на компенсациите се изплащат до 2013 година. Не. Представители на енергийни компании от Не. България, Русия и Беларус гарантираха Не. странното Не споразумение там. за учредяване на Не. международна проектна компания за строежа на петролопровода. Жеклинка, не. Не. Подписи под документа поставиха Не. за на руската компания Транснефт Владимир Немцев